Новият тираж на романа "В сянката на Оргот" пристигна вчера. Днес изпратихме една част от пратките, които бяха предпоръчани, като това, което ми се искаше да пратим всички. Само че днес в почивния ден спедиторите с по-ограничено работно време и просто нямаше как, така че останалите пратки, които не можахме днес да заведем, ще бъдат изпратени в понеделник. И съответно до вторник, сряда най-късно всички читатели, поръчали предварително, ще се здобият с новата книга "В сянката на Оргот", като това, което мога да кажа е, че сега е момента, ако искаш бърза доставка, тъй като книгите са налични. Първият тираж се изразходи много бързо, втория вече по-голямата част е разпродаден и ако искаш да имаш книгата още сега, моментът за покупка е точно сега. Като това, което ще получиш е, както обикновено, разделители, бонуси, подписани илюстрации, автограф от автора и така нататък. Всичките бонуси, тия, които сте поръчвали вече от нас, си ги знаете и то много добре.